И така, пореден случай на нападение в столичен мол. С тази тема започва предаването ни. Според очевидци, група от 16 годишни младежи са нападнали мъж в търговски център в квартал Манастирски ливади. Това е друг мол, различен от този, за който през седмицата имаше сигнал за серия нападения. Пострадалият вчера е 23 годишен мъж и е прият в болница. Как се е стигнало до тази агресия? Какво се знае за извършителите? И има ли арестувани? Ще включим Татяна Йорданова с подробности и със свидетелски разказ от нейната събеседничка, но първо, каква е последната информация за състоянието на пострадалия при побоя? Добро утро. Да започнем първо с информация за 23-годишното момче, което е било нападнато. Той е прекарало нощта в клиниката по неврохирургия в Военно-медицинска академия. Било е прието там с комоцио. А как всъщност се е стигнало до конфликта между него и тези непълнолетни момчета? Всъщност това, което очевидци ни разказват, е, че момчето се е опитало да защити своите клиенти в кафенето, където работи, тъй като отново по думите на очевидци, група непълнолетни момчета са плюли по клиентите на заведението. Така се е стигнало до разпра между тях и съответно до побой. Дори в момента, в който момчето вече е било в беззащитно състояние на земята, момчетата са продължили да го удрят, но чуйте повече от очевидци. Това, което аз видях, беше вече голямата суматоха, идваща от кафе сладкарницата в мола. Гонеха един от служителите, сервитьор, който се е качил нагоре да им прави забележка, защото са плювали по самия персонал и по клиентите на сладкарницата. И оттам започва, от първия етаж започва разправията и гонитбата. Догонват го до средата, тук, където е информация, и го бутат на земята. Поваляват го. Почват да го ритат слабените в корема и с боксове в лицето. Налагат едно момче, около 10 момченца. Горе-долу на непълнолетни повечето. После видях едно друго момиче, което, нали, искаше да ги разтърве. Оттам тръгнаха да налагат момичето. Меко казано се притеснявам, по-скоро се ядосвам, че момчето искаше да се свърши работата като всички нас и знаем, че и ние ще искаме да се свършим работата. Може това да се случи на нас. Благодарим на Татяна Йорданова, която се включи в нашия ефир и обобщи и състоянието на пострадалото момче. Слава Богу, доколкото разбираме, живота му е извън опасност. Сега при мен са колегите Кирил Борисов, колега от 24 часа. Замислих се, нали, първо да не представя Захари, но Захари този път е от разстояние. Захари Белчев от Телеграф. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте, добро утро. Сега, здравейте. Чудесна ни е връзката, Захари, и с теб, но първо давам думата на Кирил, защото е в студиото и в крайна сметка, какво знаеш ти, ми кажи, от това, което успяхме да си разменим с теб преди да влезем в ефир. Не е някаква, как да кажем, изненада това, което се случва? Не, не е изненада. Защо? Това е тенденция. От кога е така? Още от седмица, вторник, сряда в 24 часа готвихме тази тема и една от майките, с които говорихме, каза, че трябва да се вземат мерки, за да не се стигне до убийство. И ето много сме близо до случая, в който дано му се размине на човека. Дано всичко да е наред, да. И това, което знае всичко, това знаем и ние. Момчета, непълнолетни, разглезени вероятно, които обикалят и се търсят забавление в моловете, защото сега времето вече е студено и не са по улиците и по градинката и влязаха в моловете, където са и повечето от хората. С профил на деца без интереси, едва ли не изпуснати от родителите, които имат основната вина тук за тази тенденция. Този случай не е толкова криминален, колкото е социален проблем. На младите хора, които са без интереси, на които единственото им забавление е да отидат в мола, да търсят с кого да се сбият и да изразяват себе си с агресията, защото така в обществото е наложено, че ако не си агресивен, ако не си нагъл, няма да успееш. Кирил, аз съм съгласна абсолютно с теб, обаче се замислих този социален проблем, който в момента описваме по-скоро като такъв, отколкото криминален. Дали ако няма някакви мерки, които да бъдат предприяти, няма да се превърне в абсолютно чист криминален елемент, който да се развива в момента, в който тези момчета, смелчаги, непълнолетни в момента, биещи
по-възрастни от тях, плюйки по клиенти, защото доколкото разбирам от разказа на очевидци, това е причината за този побой, защото момчето е дошло да им направи забележка да не плюят по клиентите и по персонала. Няма да стане криминален елемент и няма да извършват тези хора престъпления вече като пълнолетни. Ами, техният профил говори точно за това. Сега започват така. Вече имаме тук хулиганство и средна телесна повреда. Той влиза в една спирала. Полиция, прокуратура, съд, от която няма измъкване. Този случай вече е криминален. Ние описахме на СЕМ всички медии. Нарушение на обществения ред. Да, каква отговорност носят всъщност непълнолетните? И ще дам думата на Захари. Какво може да бъде наказанието за тези младежи? Ами те със сигурност не са осъждани. Зависи какви обвинения ще им повдигнат, но няма да са такива, че да влязат в затвор, защото те са като непълнолетни. Законът им дава един бонус. Много по-малко са наказанията. И със сигурност в затвора няма да лежат. Евентуално някаква пробация или условна присъда. Но пак казвам, че те така влизат в една спирала, от която няма измъкване. Да кажем, че са задържани извършителите за 24 часа. Ще видим каква ще е информацията, която ще излезе днес. Захари, присъединявам те към разговора. Къде е охраната на мола? Тя, доколкото разбирам, не е успяла изобщо да задържи май. Това ще да коментирам. И отделно, да. Бива ли да говорим за това как трябва да имаме и едва ли не патрул на полицията в всеки един търговски център, което, честно да си призная, малко се лакатуша между това дали да или не трябва, защото в крайна сметка полицията пък не може да бъде навсякъде. Нали? Затова има и охранителни фирми. Не знам. Именно, да, това е много така голям частен обект, който би следвало да си има охрана от частните фирми, както до неотдавна и беше. Само че моловете започнаха да не инвестират в охрана. Просто, особено след пандемията, някак си сведоха често на един етаж от мола са един до двама човека охранителите. До голяма част това са хора на пенсионна възраст, тъй като заплащането е изключително ниско и просто никой не ходи да охранява от тези, които ги познаваме, така едни по-здрави момчета, които сме виждали примерно в концерти на... И аз не съм виждала в моловете. В моловете имаше преди години, сега няма. Сега са едни възрастни хора, пенсионери, повечето, които те не могат и да реагират. Плюс това ето в последния случай отишъл сервитьор да се саморазправя. Значи този сервитьор или трябва той или там управител, който е да се обади на 112 да дойде полиция, или трябва да извика охрана. Явно като няма такава охрана, те самите от персонала започват да се саморазправят с както е този случай, някакви там гаменчета, които са плюли и замеряли клиентите и се е стигнало до тази ситуация. Той сега да е пребит и, нали, да се молиме да е здраво момчето и тези да ги наказват. Какъв е изводът, господа, ако трябва да говорим в посока на това да се предприемат мерки? Винаги, за съжаление, след дъжд качулка е малко положението, но в крайна сметка, ако трябва да гледаме в посока на това да предотвратяваме в последствие още такива случаи, защото това не е първия случай и това е най-изнервящото в тази ситуация, най-безобразното. В други молове имаше също подобни клипчета, които излизаха, да. И то съвсем скоро. Ние сме се съсредоточили върху моловете, но това нещо се случва сега, защото е студено. Те са там. Иначе по улиците, иначе по училищата, в заведенията. Това се случва постоянно. Сега просто е концентрирано и ми се обръща внимание. Иначе да сложим полицай в всеки мол, на всеки вход и изход, това е абсурд. Там може да се влезе с автомобил. Вътре има много хора. Мястото е публично. Не може да ограничаваш хората да влизат и да излизат от такъв публичен обект. За мен проблема е в родителите и в възпитанието. Това е както с катастрофите. Нали? Чудим се защо полицай е тук на пътя, защо го няма. Така да, ако няма родителска така отговорност, която да бъде проявена, какво правим? Защото и сутринта слушах разсъждения от типа носят ли родителите отговорност. Каква отговорност да носят родителите? 18 часа и 30 минути се случва всичко.
Нито е, да кажем, вечерен час, в който родителят носи отговорност, какво му прави детето навън, нито нищо. Първо, ако има адекватно наказание след този случай, така, защото е най-брутално. Но за непълнолетните? Непълнолетните са. Условната присъда, пак са условна присъда. Да. Ще има някаква превенция. Но тези младежи, те няма да го разберат, те не гледат новини, не се интересуват от обществените политически процеси. Те са в ТикТок. Няма да има никаква превенция. Още повече от няколко дни се говори за тези хулигански прояви в моловете. Виждаме, че се стигна до ескалация. Как те ще протече живота им от тук нататък? Нали, влизаш в една графа криминално проявен, родителите ти. Защото те не са родители, родителите не са някакви маргинални. Те са сигурно са хора с положение и с... Мислиш ли, откъде си толкова сигурен? Ами, за да прекарва детето ми цял ден в мола. Замислях се просто. Да. Възможно е. Пък и България вече не е толкова бедна страна да ходят да крадят и да грабят. Те не са такива. Ще бъде интересно да разберем. Те проявяват агресия, защото така е модерно. Те това виждат и така искат да наложат себе си. Се чувстват значими. Mm-hmm. С агресия, с наглост. Адекватно наказание, родителски контрол. Това е. Аз друго не виждам. Благодаря ти много. Захари, финални думи от теб в посока на мерките, които трябва да се предприемат накратко. Ами, просто моловете трябва да инвестират повече в охрана, да има физически охранители. Вече, когато има достатъчно наброй охрана в такъв тип обекти, такива проблеми рядко се случват. Сега вече дали са и кой ги възпитава и как тия деца там, това е отделна тема, но моловете задължително трябва да инвестират в охрана. За сигурно за реклама, извинявайте, за охрана. Да, тъй като освен такива побои стават и кражби, и какво ли